е прията още. Не можехме да изчакаме до някоя малко по-късна вълна, след като виждаме, че и други чакат. Коя е тя? Там, където са Румъния и Гърция, например. Официалните позиции на Гърция са, че гърците следят какво се случва в Косово и ще преценят кога да вземат националното си решение. Румъния казва, че за тях въпроса за признаване на Косово в момента не стои. И пак казвам, това са страни, които имат съответните национални причини, вътрешно-политически в повечето случаи, да не вземат това решение сега. Нашите са по-различни съображения от тези. Кой ще е виновен обаче, ако отношенията с Сърбия бъдат трайно отровени и цената платят българските шофьори, инвеститори, туристи? Аз пак казвам, ние не избираме между Сърбия и Косово. Ние не избираме между добри и лоши отношения с Сърбия. Между другото, мога спокойно да кажа и днес, когато говорих и с сръбския посланник, и двамата се съгласихме с него, че за, може би, целият период на отношенията ни, последните 2 години бяха най-добрите отношения, които България и Сърбия някога са имали. Ние избираме, пак казвам, между абсолютна дестабилизация и насилие на Балканите, което може да прерасне в един конфликт от типа на Близкия изток, който да се заплете и десетилетия нататък да трови целия регион, и усилия, които всички ние, заедно с европейските си партньори и партньорите от НАТО, можем да направим, за да се стабилизира този процес. Така че тук не избираме между това да имаме добри или лоши отношения с Сърбия. Ние искаме да имаме добри отношения. Но пак казвам, опасността за създаване на близкоизточен тип конфликт беше абсолютно реална. Добре, вашата кариера, господин Калфин, е свързана с левицата. И затова ви питам за 150-те, мисля, че са вече интелектуалци. Сред тях са моралните авторитети на левицата. Ще признаете ли, че вие сте един от тези, цитирам, лудите, слепите и купените? Аз действително изпитвам голямо уважение към тези хора, които са подписали това писмо и изцяло не се съгласявам с него. Мисля, че мотивите са им по-скоро първосигнални, емоционални. Решението, което България взе, се основава на много внимателен, много задълбочен анализ. Сигурно без човек да е навлязал в този проблем, на първата мисъл, която ще му дойде, ще бъде подобна на това, което написаха тези интелектуалци. По-дълбокото влизане в проблема, което ние сме длъжни да направим, показва какви рискове има България, ако не беше взела подобно решение. Да, ама това може да разцепи симпатизантите на левицата доста жестоко. Това не е лесно решение и аз напълно съзнавам, че доста хора трудно ще го разберат. Аз съм сигурен, че с времето ще се покаже, че това е било правилното решение. Човек, когато се занимава с подобен вид работа, трябва да умее да носи отговорност. Ще продължим след малко, господин министър. Искам обаче да включим Велико Търново, защото там по покана на Българското училище за политика са двама така интересни събеседници. Иван Делибашич, виждате го на ваше дясно, е млад политически наблюдател от Белград, заместник-председател на Европейските демократични студенти, а Лирак Челя е съветник на косовския вице-премиер, политик от партията на Хашим Тачи, шеф на театър в Прищина. Между другото, той е герой на наши филми и репортажи. Нека да припомним от филма "Изгубени комшии". Когато се запознахме, беше боец от армията за освобождение на Косово. Десетилетия по-късно ръководеше театър. Ние вече направихме нашата крачка към независимостта на Косово. И след някоя друга година ще станем официално независими. Нали, за това се борихме. Нали, за това рискувахме. Бях сигурен и тогава, че Косово ще стане независимо. Само не знаех кога. Лирак, успя ли да се познаеш? При първите кадри бях с 20 на килограма по-лек. Верно е. Но, моля, кажете ни, какво означава признаването на Косово от България? Какво означаваше за Прищина? Не чух добре въпроса, но мисля, че признаването на независимостта на Косово от България има няколко измерения. Едно от тях е членството на България в Европейския съюз
А Косово би искало целият Европейски съюз да признае Косово и това е изключително важно за нас, тъй като ние сме ориентирани към Европейския съюз и интеграция с него. На второ място, ние сме съседи, живеем в един и същи регион и бихме искали да поддържаме добри отношения с всички наши съседи. И на трето място, сигурен съм, че това ще помогне на Сърбия да приеме реалността, да я осъзнае и ще бъде по-лесно за Сърбия да върви напред към интеграция с Европа. В момента, в който приемат тази реалност, за тях ще бъде много по-добре и за хората в Сърбия. Хората в Косово споменаха ли факта, че България е признала Косово? Моля да повторите въпроса. Бяха ли щастливи хората в Косово? Отчетоха ли факта, че България призна Косово? Да, мога да кажа това. Хърватия, Унгария, България признаха Косово и в този ден имаше... Не, че имаше някакви специални прояви, но хората приеха факта с радост, тъй като това са страни близо до нас и другите страни на Балканите не са признали Косово все още, с изключение на Албания, така че това беше много важен факт и ние очакваме и се надяваме, че и другите страни в региона скоро ще признаят Косово, като Македония, Гърция, Румъния и другите. Да се обратим след Ивано Дерибашичу. Сега да се обърна към Иван Дерибашич. Иване, колко сърдити са сега сърбите на българите? Не мислям да са сърби kao сърби лjuti на българите. Искрено казано, не смятам, че сърбите са сърдити на българите. Няма много логика в това. Българската държава призна независимостта на Косово, такова е фактическото състояние, но не смятам, че това влияе по някакъв начин на един среден гражданин на Сърбия в отношението му към България като държава и към гражданите на България. Може да си ти неки нетипичен представник. Може би ти пък си някакъв необикновен представител на твоето общество. Възможно и това, но независимо от това, между впрочем, това е личното ми становище, но въпреки всичко не виждам нито една обективна причина, защо гражданите на Сърбия би трябвало да променят своето отношение към българите и към България. Политиката на държавата е едно, а сърбите са известни по това, че не следват дословно политиката на собствената си държава. Освен това, тук емоцията